съюз. Генетици разгадаха тайната на дълголетието. Формулата е съвсем проста – да намалим количеството консумирана храна, за да си осигурим дълъг живот. Изследователите вярват, че приемът на по-малко калории може да забави процесите на стареене и да осигури защита срещу свързани с възрастта заболявания, като деменция, рак и диабет тип 2. Резултатите от двете изследвания показват, че за да има полза за здравето е необходимо приемът на калории да се намали с до 40%. Авторите на първото проучване от Университетския колеж в Лондон са изследвали генетични и свързани с начина на живот фактори като хранене, за да разработят методи за противодействие на процесите на стареене. В експерименти с мухи и малки животни като мишки и плъхове, които имат сходни генетични характеристики с човека, учените са установили, че продължителността на живота може да се увеличи с 30% или 20 допълнителни години, ако се ограничи количеството на храната. Второто проучване на специалисти от Института БъК в Съединените щати показва, че ограничаването на консумираната от мухи храна е свързано с подобрен метаболизъм на мазнините в мускулите и повишена физическа активност – ключови фактори за дълголетие. Изследователите допълват, че за благоприятен ефект върху здравето е необходимо хората да увеличат физическата активност. Учените отбелязват, че изследванията върху ограничаването на количеството на храната и ползата от него за дълъг живот на този етап са само теоретични.